Когато дойде в нашия дом, каза: пари и злато не ме интересуват. А сега продължаваш да искаш без да спираш. Какво стана, снахо? Знаеш ли, че сме бедни, когато дойде при нас? А ние, бедни хора, пак ти направихме сватба като за царе. С заем, с дългове. И каквото и да правя, ти винаги си недоволна от нас. Тогава върви, намери си богат мъж. Дядо, как се разбирате с баба? До обяд се караме, след обед се прегръщаме. Нито с нея, нито без нея мога да живея. Тодор, дойде зима, няма дърва. Какво ще правим? Не бой се, Петрана. Ще ида да крада, като що краде държавата. Обичам те, защо не ми вярваш? Защо скачаш от първия етаж? Ами, не те обичам толкова много. Хора, да ви кажа. Дошла съм от 3000 километра, за да изям българската ни баница с боза. Мамо, искам сърмички. Дискотеките обикаляш, седни си и си ги направи сама. Бабо, докато се ожениш, трябва да хващаш тавата. Мъжът ти няма да гледа красотата. Да вечер, като стане ли, ще иска от тебе попара.